Sabit rauszum. Hiç daha bu kadar full ver. Ay, ay şimdi deyip de... Aşık o zaman. Costa. Tu polisi? Da. Ce mehanico? Emi, ti razbiraš, al ne razbiram. Двигателя и гума. Направо целя. А, добре. Да знаеш, че целият ремонт е 1000. Как каше 1000? Смисъл за абсолютно всичко. Не е ли по-евчено? Еми, не знам. Така ми казах. Не е точно 1000, да ти кажа аз. Колко са ти го прави? Към 600. Колко е за изцялостен ремонт? Ти му 1000 долара, колега. 1000 долара. О, давай. И ще ми пиш фактура преди да го правиш колата. То така се прави. Получи ли? Колега, къде си? Къде сте, колега? Моля? Не
някаква клач, да, защото ми става тук. Сега де съм. Тега, това с BMW ти ли си, бе? Не. Нека с BMW дойде пред сервиза, я ходи и обслужи. Какво става, колега? Какво става? Абе, да те питам нещо, ява. Кажи. Как стоят нещата с заплатата? Какво? С заплатата, как стоят нещата, смисъл? Еми, на всеки 15 минути ми се идват. Защо? Тика си. Еми, новобранец, механик. Еми, имаш 3 дни тестов период. Смисъл, без пари, така ли? Не, имам пари. Еми, не знам, аз също не съм получил. Те в банката? Банката? Да, банката от пакет. Ви си банката, айде.